За всеки успех са ни нужни качества. Нужно е и да можем да разграничим и да освободим недостатъците, които проявяваме. Качествата са енергия. Да развием добри качества ни е нужна правилна диагностика на дефицитите, както и кои са важните първостепенни качества, които имаме да развием конкретно ние и за конкретната цел. Има основни, базови, основоположни добри качества и умения, но има и конкретни, индивидуални, специфични за всеки един от нас и за проекта, за идеята, за целта, която имаме да реализираме. Нужен ни е опит още, нужно ни е да можем да правим анализ, осъзнаване, да премахваме пречките и да зареждаме отново и отново позитивните качества, които желаем. В тези процеси ни е нужно да сме постоянни и да повтаряме отново и отново. Има различни подходи. Мога да ви съдействам с избор на подход, с програма за практика, с навигация, с поддръжка. Ако желаете да работите и да развивате добродетелни качества, да развивате характера си, да се подобрявате всеки ден, да израствате, може да се свържете с мен. Казвам се Виржиния Тинчева. Преподавател съм прана-енергийно лечение, практикуващ съм прана-енергийно лечение по системата на Мастер Чуакокси, архатик йога практики на 13 години в екипите на Ясен Николов. Мога да ви съдействам с обучения, с лечения, с практики. И разбира се, може да се свържете с мен и за участие в курсовете прана-енергийно ниво, които ще ви дадат следващо ниво на автономност и разбиране както на енергията, така и как можете да прилагате знанието за праничната енергия, за праничното лечение в вашия живот индивидуално, както и за вашите близки. Телефонът, на който може да се свържете с мен е 0886 636 848, както и да ми пишете на имейл vatincheva@gmail.com. Ще се радвам да се свържеме и ви желая успех във вашите начинания.